Един ден, докато бродел из полетата, Хазрети Муса алейхиселям видял наблизо един беден, самотен овчар, който умело с вдигнати ръце правил молитва. Муса алейхиселям много се зарадвал на тази гледка. И когато се доближил и чул молитвата му, се изненадал. Овчарят се молял: Курбан да ти стана, о Аллах! Ако знаеш само колко много те обичам, стига да искаш, бих направил всичко за теб. Ако желаеш, без да се замислям, ще заколя най-хубавата си овца за теб от стадото и с пърженко ще ти сготвя. Много е вкусно. Я Рабби, ако искаш, от мазнината на опашката ще ти сготвя оризче, всичко ще е много вкусно. Когато Муса алейхиселям чул това, решил още повече да се приближи. Овчарят продължил: Я Рабби, стига само да пожелаеш, и краката ти бих измил, и ушите ти бих изчистил, и главата ти от въшки бих изчистил. Аз много те обичам и обожавам, о, мой Аллах! Муса алейхиселям много се ядосал и побързал да го прекъсне. Млъкни, невежи човече! Какво си мислиш, че правиш? Аллах би ли ял ориз? Как изобщо би му измил краката? Така ли се прави дуа? Ти влизаш само в грях. Веднага се покай. Овчарят, като чул забележката на Муса алейхиселям, се зачервил до уши от срам. Станало му гузно. И след многократни извинения обещал, че вече няма да се моли с такива изрази. През този ден Муса алейхиселям останал с него до вечерта и го научил на различни дуи. След като са се разделили, Муса алейхиселям си помислил: сега Аллах Тиаля ще е доволен от мен, че научих този пастир на правилни дуи. В същата нощ Хазрети Муса алейхиселям чул глас. Аллах му казал: О, Муса, ти какво направи днес? Теб за улесняване ли съм те изпратил или за затрудняване? Как можа да наругаеш горкия човечец? Ти не знаеш колко близо беше той до мен. Дори и да не осъзнаваше какво говори, той е един вярващ човек, с чисто сърце и искрени намерения. Аз не гледам думите, а намеренията и чувствата към мен. Ако гледах думите, досега на земята не бих оставил един жив човек. Аз бях доволен от пастира. Ти може да приемаш думите му като богохулство, но те за мен са като похвала. Ти можеш да си мислиш, че думите му са като отрова, но за мен те са като мед. Ти си помисли, че той ми говори непристойно и върши грях, но неговия грях е най-сладкият грях. Муса алейхиселям разбрал вината си и решил на другия ден пак да посети пастира. Заварил го отново в молитви. Но този път нямало и следа от вчерашното вълнение и искреност. Овчарят, за да не каже някоя грешна дума, заеквал, обърквал думите и се опитвал с пот на челото да си припомни научените дуи от Муса алейхиселям. Муса алейхиселям го потупал по рамото и казал: Ей, приятелю, прости ми, аз не бях прав вчера. Ядосах ти се и те наругах. Ти продължавай да се молиш, така както досега и както ти идва от сърце, с твои думи. Защото при Аллах няма нищо по-ценно от искрената дуа.